Георги Хаджийски. Целта на проекта е подобряване качеството на образование на учениците от училище Отец Паисий чрез включването им в различни извънкласни образователни дейности. Целевата група на проекта са 24 ученици от ромския етнос, още 50 ученици българи, каракачани и турци, родители на ученици, учители и служители от училището. Предвижда се да се подобри качеството на обучение на учениците от ромски произход чрез съвместно участие с техни съученици от други етнически общности в интересни извънкласни образователни инициативи. Ще бъде сформиран клуб на училище с удоволствие. Ще се работи и по метода "Връстници обучават връстници". Участниците ще бъдат подпомагани от помощник-възпитател от ромски произход и от социален работник. Специално внимание ще се обърне на обучението по български език, литература и народно творчество, домашен бит, традиции, кулинария, история, религия и етнография, информационни технологии и компютърен дизайн. Стойността на проекта е 17 000 лева и работата по него ще продължи до средата на следващата година. Обявен е национален